Здравейте хора, това е пети епизод на... Не, четвърти или пети? Добре, добър старт. Д- По-добре почна много. Не, добре, това е еди кой си епизод на Duels. И пак ще играем аз и да ланем то. То път имаме много различни текове, ще бъде доста интересно. Особено злата. Ни са много различни. Да, звуците действително са супер различни. Нищо общо, честно. Те, че май ти не се чува, защото съм много разпорил микрофон. Я кажи нещо. Нещо. И аз сега кажи нещо. Казвам нещо, ама няма. Да, бе, добре. Всичко е тъп. А... О, мага. Няма смисъл да играем, нали? Не, чакай, това е токен. Кой е казал, че е токен? И не знам. Ти? Не, не знам. Не. Не, аз казах, че е спрен токен, ама ме върцаш. Да, е баси хента. Нека познай Мануел Коин. Не, Аз я стрем така. това е контрол меч. Тът нямам шрат, сигурен съм. Нали така? Сигурен съм. Аз съм. Не знам. Ти се имаш ли друг такой има? Ти фейс ли ще ме биеш, бе? Не, аз нямам тенки. Сте ги достатъчно слаби както. Честно. Стават за нищо. Добре. Не, нека да пробвам с не знам. Нека ми е някакво супер. Но, Те ще ти свърши темиче с по. да, знам. Сега имам чувство, че си много прав за приести. В смисъл, дет за две мана правиш две теми. С мейджор правиш за две мана едно. Не дей така. Не. Защо направиш това? Малко. Ой. Нищо. Пак. Следваща. Само цели два пъти съм пребан. Да. Казахте, че няма смисъл. Офигеть. Още съм на нето, че ти свърши демича, ама ще видим. Шаф. Дрейк, да. Може, не съм прав за демича. Не беше свърши. О, да. Втори е. Тест. Сарат. Да. Точно. Нали? Какво точно ти имаш 7 демича? И Fireball стават 12. Да, може да сметам 13, стават Hero Power 14. Кой имаш Fireball беше? Свирова и върши същата работа. Да. Знам. Както казах. Както винаги съм без слайд в същата работа. Не знам, защо го играм това дори същата. Без шанс. Между другото, знам, аз имах и форснал и можех да ти фейзам всичко и да те пия на следващия път. Ти нямаше да се изчистиш. Както казах, не имам слайд. Това е много за мен, нали? Това ще бъде тест. Да. Да, втората игра я пием. Според мен, не знам, защо така мислим. Сигурно, защото си с твой агромейч или с Зулто или с... Не, знаеш. Ама аз не имам агромейч, ще ти захаз го стрих. Що е? Как се... Аз Не с логия. О, мага. Верно биеш. Това е контрола, нали? не знам. Да. Не Това е секретна информация. 100%.
Мога на пас. Защо плана такива на митри? Не, Освен, че не съм го цикал и не знам точно къде трябва да цикам. не, тук. О, кой? Гъгъви. Ще виж Да. какво стак. Вземаш слам, нали? Не, да. Само обичам тегни карта, не знам защо. Давай. Какво е? Не се смей. Не. Мега гадно. Това е гадно. Не знам. Одръж. Свалил си ми 4 кръв, това не трябваше да става обаче. Пете. Защо не ми биеш по армусмите? Това не го разбира. Защото ти да армор точно. О, това трябва да убиеш се некога. Трябва да. По едно демидж, ще може за 4 хода да го дрепаш. Да. По-добре, отколкото опера без 6 демидж своя боли. Нали така? Прав си. Бе, мисля още. Чу се го цъкнали. И ти друг вариант нямаш, няма какво да се чуеш. Ти ще кажеш. И това вариант ли? Не. Аз само строя. Някак си. Май, пропусни хода да спри да си ровиш в Фейсбук. Аз съм го пропуснала на гъв. Просто малко по-бавно. Е точно 0. I wonder. Сериозно. You were disconnected from the game. Да, пропуснал си го. Не по-боже реконект. Човек изпълнен от хакстон. То пак мога да реконектнеш. Аз ще правим. Стой. Не играй да е. Не съм играл още Cancel the Challenge. Какво значи това? Че съм отказал по език. Казал си долната. Добре, значи 1-1. Не 1-1. Изпълнено. Добре, продължаваме си играта. Имам Фери Лоракс и Hero Power. Реконектви прави да реконектнеш. Не, почваме на много. Влезна ли в Hearthstone? Да, пише reconnected. Да, и се реконектваш. Окей. Кажи като ти зареди, да почвам да играм. Още. Това тук съм. Значи да почвам да играм така. Да. Добре. Пекларекс. Али, омага. Знаеш какво? Нещо супер странно се случва с Хакстон. Това ще супер гадно. По-добре, отколкото призвам чудовище. 100. За теб викам, че е по-добре. Как що? Омага. Не. Мога второ да. Интересно. Нали? Абе, ако сложим фейслес, ще ли ме копираш или... Това къде е фейслес? Фейслес май. Не. Това къде е фейслес на шомака? Да. Да, верно, мога да е така, да. Но това е Battle Cry. Battle Cry не се активира. Не, това къде е фейслес, да. Така е, няма как иначе. Не знам прой. Омага, запомни го уби. Кое те убивам? Не обичам да си съм убил моите карти, не знам що. Не бе. Ще не теж да убиеш нещо. Не, убивам по фейс. Що не? Да. Това е идеята. Ми кажа, че си теглил фаерболта, ми го фаерболнеш.
Не. Добре. Чакай малко. Добре. Добре, да съм ти казал, не мисли. Това не ти е това да не мислиш. Така ли, че се опи да мислиш, не мислиш. Добре, хубаво. Беше взел Хантер, ако ще съкаш Hero Power Face. Не, Мекс. Бати тъп. Виж, не случи са много карамелия ход, примерно нещо. Да. Много Това так. имаш Hero Power. Аз знам, че имам Hero Power, но не искам да играя с Hero Power. Ама си искаш да го биеш по фейс. И да си представиш, че си Хантер. Майка, това е супер експон. Шанс, ага. Какво ще правиш? Най-вчего. Да. Вързали. Да. Да. Боже, ти чудиш. Не. Добре, сега въпрос е какво да убия. Какво ти убиш си? Се пребан. Нема на Уирма. Не го ли уби? Какво? Оф, зае, не знам. Двете както го въртиш между всички ме някакво супер. Такова нещо. Не, знаеш, не аз мога. Не мога. Нали нещо ще мана Уитман послушахте? Да. Между другото, Мекси, че не го уби. Не ми каза, че имаш и 2 айсланс, ако имаш ме биеш. Какво? Аз те бия без втори айсланс. Само за... Ама аз не знаех, че имаш какво? Да, определено трябваше да убием друго. Какво? Сори. Да. 2-0. И как имаше по тяло ли всичките си спелове, всичкия си бърст по ръката? Ми, това King. Между другото... Да. Трябва да изиграм още една игра. Така, в смисъл, аз бих, нали? Още една, извинявай. Не, даже ще играм 3 от 5 ак. Аз пак с Меджет ти нямаш право на Хънтър и на... Какво игра първия път? Аз съм играл дори Хантър, дори ти Warrior. Да, дори ти лагер. Нямаш право на дори ти лагер. Не знам, помни, ти не помниш. Даже ми играеш злото, нали? Аз друг да знам. Най трябваше да играм Миракъл, защото с Миракъл мога да бием всичко. Не можеш. С Зул после трябва да играм с Зул и Смит Рейндж. Аз Миракъл ще да бием с всичко. Трябваше Миракъл да играм. Иначе пак кой не отделя? Да. Why not? Не ми защото е яко. Охо. Без стълпаник, бе. Искам за това го наблюдаш много внимателно. Какво? Флейминг ли слаш? О, гледаш ли сега? Какво? Добре, че даде много нас и напиеш 3 демидж. Много спокоя. Поне ти бъвне това си кефиш. Мерси. О, 5-2. 7. 7-2. Дейв. Що си лошо? Гледай сега. Добре. Как по дяволите имаш такава ръка? Ами, просто аз имам силата, аз се нареждам. Не знаех, че мога да си надареш картите го харц. Мога, човек. Аз мога всичко. Добре, как имаш 2 аркейн мисълс? С много 300 сот. Откъде знам, човек бързам? Знам, чувам го за трета игра, че ти е бързал. Да, мирри ми, че то не е вече не мога да ти го убия. Да. Беше идеята сеща. Поне не имаш аркейн интелект. Тоест, Да. още си го играл. Че го нямаш.
Ама както му прави две не е яко. Що? Нямаш трети Аркемис остави. Не, чакай, Саша. Нямам. Естествено. Но. Да. Какво е второто? Манатиката. Това е що стъпа. Що само ти убил. Манатиката. А ти няма да го направиш. Ето, казвам. Водом, как ще не. Аз го има от началото на играта, знаеш. Викаш късмет. Нямаш ли това тракера да ти покажа, че е от началото на играта? Не. Не съм пуснал. Та сигурно имаш втори. А, не. Да, карам. Точно. So far face заед. Не, какво? А да ти спать миньон. Какво да бъде? Имаш само 11 дни, за какво? Това ще бъде Frost Nova Value. Гле. Не мога да изроля тази. Нека познай Ice Не мога го пусна, човек, защото ти даже и с другия дом как пак не мога да видиш, другия сол пак не мога да видиш. Аз трябва смело. Нямам притеснение, знаеш. Давай. Ти ще ме биеш сигурно, ама йо, however. Не е йоло. Верно? Дали си набивам това денечка, като го убивам или като му пиеш фейсата? Там си. Да, не. Втори Mirror Image, втори. А, да, това е. Знам. Малко кофти получава. Но те и един дуел са за добия, нали? Не. Омага. Защо ми го позвава? Това не е честно. Това беше грешка, трябваше да там някой излезе. За това. Същия шит. Не искаш. Leroy Fireball. Не. Няма какво да говорим. Бе, аз рейдж бит. Агромейдж е силен. Не е силен, просто ти си върсен. И ми знаеш, ще каза това. Агромейджа е силен. Знам какво запада, точно така. Знаеш какво западеш ти на присташ, каза след малко, че знаеш. Окей, звучи. Това беше втори епизод на Дуелс, малко Втори, но четвърти. Опа, четвърти епизод на Дуелс. Защо? Как можа да падна от този тип? Така, благодаря, че ни гледате. Чао.